В домове и пенсионерски клубове в Търговище разпространяват брошури как възрастните хора да разпознават мнимите обаждания. Жертвите са доверчиви пенсионери. Масово са излъгани да платят голяма сума за операция на техен близък. Полицията алармира, че в схемите се ангажират и нищо не подозиращи посредници. Например, така нареченото муле, което отива и взема парите от съответния адрес, в огромния процент от случаите не познава този, за който работи. Обикновено се подбират по публикувани обяви за работа. Сийка Панайотова става свидетел на подобна измама за 2500 лева на своя съседка. Там насреща в тая къща, както е. Там имаше един, който беше застанал. Телефона в ръката говори. Обаче тя не иде, но да види кой е и не може да разбере. Ако получите телефонно обаждане под предлог за пострадал близък, това са нещата, които трябва да направите, за да не станете жертва на телефонна измама. Живеят самички, далеч са от своите близки, деца, рядко се чуват с тях, рядко се виждат. Бай Димитър е получил 3 обаждания по телефона, но нито веднъж не се е подал на измамата. Не се заверявайте на клещащи хора, на клещащи дами, дамите обаждат. Това значи измама. От началото на годината до сега измамите в региона са за 26 000 лева. Задържани са 2 души. Очаква ги затвор до 6 години.